когато създадохме училище за английски АБО-3. Дешифрирано това кратко наименование означава аудиовизуално обучение за трите генерации – деца, ученици и възрастни. Централната градска част беше избрана за мястото, където да се установим. Районът е лесно достъпен и с удобни транспортни средства даже от най-отдалечените части на града. Това ни осигурява голямия брой ученици от една възрастова група и възможността да бъдат прецизно разпределени в класове според нивото на знанията си по английски език. С течение на годините създадохме и групи на една и съща възраст с еднакво ниво на владеене на езика. Макар и понякога децата да пътуват и по-дълго до училището, те и техните родители предпочитат да учат при нас, защото оценяват това предимство. Учебната програма, която имаме, започва с обучение в предучилищна възраст. Уникалното в тези групи е съчетанието на изучаването на чуждия език с една общокултурна програма на детско студио Алиса с ръководител Дима Велева. В нея са включени няколко дисциплини – изобразително изкуство, музика, конструктивни игри Лего, философия и наука за деца. Listen to the numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ta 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 ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Listen to the numbers.